Значи, понеже комшията сбор машината нещо явно си взела отпуска, те го няма, да сменяваме темата и сега сме на психотерапевтката. Отивам аз при психотерапевта за първи път. Добър ден, така и така, не знам си какво. Тя ме пита, вика, защо сте тук? Аз викам, защото предният ми психотерапевт не можа да ми помогне с психическите, няма значение, с проблемите ми менталните. И в крайна сметка трябваше да си намеря друг терапевт, защото искам да разбера и да се оправя. Нали. И тя вика, добре, и какво стана с предишния ви терапевт? И аз казвам, такъв се да гледам, чуя се, дали да кажа. Тя вика, говорете спокойно. Викам, добре, хубаво, окей. Спрях да комуникирам с предния си терапевт след третата сесия. Тя вика, защо? Защото той се самоуби.